5 декември 1963 година – един от най-важните моменти от творческия път на Венета Вичева – създаването на детския хор «Бодра песен». Вече 50 години хор «Бодра песен» при Общински детски комплекс е гордост за Шумен и България. Първият състав на хора наброява 120 души и основна отговорност на Венета Вичева е не само да обучи и развие неокрепналите детски гласове, но да възпита и изгради личности. Всичките й усилия по отношение на вокалната работа, търсене на разнообразие и богатство на репертуар са признати на Първия републикански фестивал на пионерските хорове в град Габрово през 1966 година, когато хорът е обявен за национален първенец. От тогава до днес децата от хор «Бодра песен» изпяват хиляди песни на стотици концерти в десетки градове и държави. Българските композитори неуморно творят нови песни и оратории, които под ръководството на професор Венета Вичева и именити оркестрови диригенти, «Бодра песен» изпълнява и записва, издавайки 4 дългосвирещи грамофонни плочи. Хорът осъществява студийни и документални записи в Радио Берлин, Радио Лайпциг, Будапеща, Брюксел, Хамбург, София. Реализира телевизионни филми в Националната телевизия на Полша и България. Записва компакт-диск, издаден в Гърция с песните на композитора Василис Макридис. Детският хор «Бодра песен» се нарежда сред първенците в детското хорово изкуство в страната ни, достигайки безспорни технически умения и интерпретаторски върхове. Не закъсняват първите места и златни медали от 9 и 10 световни младежки фестивали в София и Берлин. Хор «Бодра песен» участва с голям успех в национални и международни фестивали в Олмоутс, Чехия, Хамбург, Германия, 6-та европейска хорова среща Варшава, Полша, Нова българска музика, Панорама на българското хорово изкуство, Софийски музикални седмици, Вива ла музика София, Международна хорова асамблея Българска ривиера Варна и други. Многобройни са отличията и от национални и международни фестивали, от които малките певци печелят златни медали и дипломи за изключителни художествени постижения. Гордост за деца и ръководители са 6-те първи награди от международните хорови конкурси Бела Барток, Дебрецен, Унгария, Гвидо Дарецо, Италия, професор Георги Димитров, България и най-високата първа награда Сумма Кум Лауде от конкурса в Нейрпелт, Белгия. Следват първа награда Кум Лауде от първия международен хоров конкурс Анталия, Турция и най-високото отличие Гран При на 11-я Московски международен детско-юношески хоров фестивал Звучит Москва 2010 година, където професор Венета Вичева печели наградата за диригентско майсторство. Бодра песен покорява с талант, майсторско звукоизвличане и вокална техника почитателите на хоровото изкуство в Чехия, Германия, Унгария, Полша, Русия, Румъния, Гърция, Италия, Полша, Турция, Белгия, Франция и Словакия. Днес се гордеем с успехите на бившите възпитаници на хора, които са изтъкнати специалисти в своята област. Ивелина Казанджиева, пианистка, преподавател по съпровод в Музикалната академия в София. Славил Димитров, хоров диригент в операта в Измир, Турция. Йоланта Николаева, солистка в Русенската опера. Йоана Зелещева, солистка в Бургаска опера. Виолина Ангелова, солистка в операта на Кейптаун, ЮАР. Боряна Величкова, хоров диригент в Берлин, Германия. Мила Маврова, вокален педагог, преподавател по солфеж и солово пеене в Шуменския университет, епископ Константин Преславски. Наргис Сейдова, поп-певица. Радостина Кацарова, оперна певица. Пламена Данаилова, хорист и солист на хор Мадригал в София и много други. Хор «Бодра песен» е носител на следните национални и международни отличия и награди. Орден Свети Свети Кирил и Методий първа степен. Медал за заслуги към Българската народна армия. Голямата награда на Комитета за култура за изключителни художествени постижения в хорово изпълнителското изкуство. През 2004 година хорът е приет за член на Международния хоров съюз. През 2004 година хор «Бодра песен» е избран сред 1750 състава и е удостоен от Европейската хорова федерация към Европейския съюз с званието «Посланник на европейската култура».
През 2005 година е удостоен с голямата награда на Шумен за изкуство и култура. През 2005 година хор Бодра песен е обявен за музикант на годината в категория ансамбли от Българско национално радио и предаването Алегро Виваче. На 1 ноември 2010 година хор Бодра песен е удостоен от Съюза на музикалните и танцови дейци с най-високата награда за върхови постижения в изкуството Кристална лира 2010, категория хорово изкуство. Приносът за завоюването на тези награди и успехи на хора е в ръцете на творчески екип, който през годините става все по-пъстър и богат. Неуморими в работата си с хора са диригентите Адриана Благоева и Деница Озунова, хормайсторите Добри Жечев, Стоянка Зябкова, Тони Комитов, Маргарита Генчева, Йорданка Илиева и Анна Панчева, пианистите Ивелина Казанджиева, Ина Стойкова, Маргарита Николаева, Дора Празникова, Мария Горанова и Жанета Кацарова, педагозите-организатори Антуанета Бакалова, Василка Петрова, Мария Костадинова, Вергиния Маринова и Иванка Стоянова, директорите на Общински детски комплекс Донка Таскова, Кънчо Тодоров, Бистра Вацова, Веселина Славчева и доктор Хожена Такворян. За особено значимата си роля в развитието на хоровото дело в България и богата творческа дейност, професор Венета Вичева е носител на редица отличия и награди. Орден Свети Свети Кирил и Методий първа степен. Наградите на Съюза на българските музикални и танцови дейци Златна лира, два пъти и Кристална лира. Почетен диплом и голямата награда на Българския хоров съюз Златен плакет. Почетен кристален знак на Съюза на българските композитори. Сребърен плакет на Балканския хоров форум. Награда за диригентско майсторство на конкурса Звучит Москва. Доктор хонорис кауза на Шуменски университет епископ Константин Преславски. 20 години диригент на хор Бодра песен е Деница Озунова, която е възпитаник на професор Вичева по дирижиране от първия випуск на специалността музикална педагогика в Шуменски университет епископ Константин Преславски. Като отлична студентка е поканена от професор Вичева за хормайстор на смесен хор Родни звуци и детски хор Бодра песен. От 1995 година е втори диригент на детския хор, а от 2011 година негов художествен ръководител и диригент. Най-дългогодишен пианист-акомпаниатор на хора от 1981 година, вече 32 години, е Жанета Кацарова. Тя завършва специалност пиано в Академията за музикално и танцово изкуство в град Пловдив и е главен асистент по пиано в Шуменски университет епископ Константин Преславски. Като акомпаниатор на хор Бодра песен и смесен хор Родни звуци, печели редица награди на национално и международно равнище. За дългогодишната си творческа дейност е отличена с злат на значка на община Шумен. Също възпитаничка на професор Венета Вичева е хормайсторът и педагога на хора Йорданка Илиева. Вече 12 години тя работи всеотдайно и упорито за просперитета на хора и успешните му изяви, както у нас, така и в чужбина. Здравейте на всички настоящи, бивши и бъдещи хористи на хор Бодра песен град Шумен. Поздравявам ви с 50 годишният юбилей от основаването на хора от професор доктор хонорис кауза Венета Вичева, под чието вещо ръководство и аз имах удоволствието да пея в хора. Аз влязох в хора на сравнително късна възраст, на 15 години, но хорът ме научи на музикалност, дисциплина и отдаденост. Професор Вичева водеше репетициите с огромна любов, дори когато беше строга. А за дисциплината аз научих всичко от Деница Озунова. Дори когато аз оставах сама с нея на индивидуална частична репетиция и направих някоя грешка, примерно на четвърти куплет, и тя ме връщаше да изпея песента от начало. Но макар репетициите на бяха тежки, всички изпитвахме огромно удоволствие от свършената работа. Дори когато имахме и извънредни. Но така се научихме да бъдем професионалисти. Поне лично аз. Пътят, по който тръгнах, когато постъпих в хор Бодра песен, ме отведе до днешния ден, където аз продължавам музикалното си образование в Кралската консерватория на Брюксел. Искам да благодаря на професор Венета Вичева за отдадеността, на Деница Озунова за дисциплината, на Йорданка Илиева за организацията и приятелството, на пианистката Жанета Кацарова, майка ми, за търпението. Бъдете живи и здрави! Родна песен нас навек ни свързва! Здравейте, уважаема и обичана професор Вичева!
Скъпа госпожо Узунова, мили учители, скъпи момичета и момчета! Много се радвам, че имам възможността да бъда част от вашия празник, макар и от разстояние, за да изкажа най-сърдечните си благопожелания по случай 50-годишния юбилей на хор Бодра песен и да ви пратя топлите си прегръдки и целувки от далечна Дания. В момента съм студентка в Дания, в VIA University College, като специалността ми е International Sales and Marketing Management. Ориентирала съм се в сферата на бизнеса, но музиката ще е винаги в сърцето ми. Мога смело да кажа, че годините в хор Бодра песен са белязали съзнанието ми с много хубави спомени и незабравими моменти, споделени с щури и верни приятели, някои от които още са сред вашите редици. Искам да ви пожелая от сърце да бъдете здрави, обичайте се, стремете се да постигате целите си, това е много важно, и не спирайте да се усмихвате. Родна песен нас навек ни свързва и на много е лета! Мили хористи от прекрасния хор Бодра песен, честит 50 годишен юбилей! Хор Бодра песен е за мен моето детство, юношество и най-вече настояще и бъдеще. Детският хор постави началото на моята кариера като хоров диригент. Аз се гордея, че обикнах хоровата музика благодарение на хор Бодра песен и на прекрасната и незаменима за мен първа моя учителка професор Вичева. Нейният душевен мир и топлина в очите, нейната всеотдайност за мен са винаги пример за подражание. В настоящата ми работа като диригент в Берлин разбрах, че ключа към успеха и сърцата на хористите е именно това, което професор Вичева винаги ни даваше и продължава да ни дава – любов. На вас, мили хористи, пожелавам още много приятни моменти с вашата прекрасна диригентка госпожа Узунова. Забавлявайте се, усмихвайте се, пейте, защото песента носи само позитивни емоции. На вас, професор Вичева, пожелавам здраве, сили, спокойствие, дълголетие. Още веднъж честит юбилей, на много е лета! Здравейте от Слънчев, Кейп Таун в Южна Африка. Искам да поздравя уважаемата професор Вичева, госпожа Узунова, госпожа Кацарова и вас, мили момичета, за хубавия празник, който празнувате днес. 50 годишнина от създаване на хор Бодра песен. Нека да радвате вашата публика с още много-много концерти, в които вие изявявате вашите хубави гласове и прекрасната музика, която пеете. Аз се гордея, че съм възпитаничка на хор Бодра песен. Родна песен нас навек ни свързва. Честит рожден ден!